Здравейте, добър вечер! Добре дошли на официалната пресконференция с участието на селекционера на България Александър Димитров и футболиста на националния отбор Андриан Краев преди утрешната световна квалификация срещу Турция в Бурса. Преди да преминем към вашите въпроси, бих искал от името на цялата българска общност да поднеса най-искрени съболезнования първо на семейството на една легенда на българския футбол Стоян Йорданов, който ни е напуснал внезапно малко по-рано днес на 81 годишна възраст. Стоян Йорданов, който има 25 мача за националния отбор на България, участник на световното първенство в Мексико през 1970 година. И искаме да поднесем и нашите съболезнования към близките и семействата на 20-те турски войници, които по-рано тази седмица загинаха при самолетна катастроfa. Hepinize hoş geldiniz basın toplantısına. İlk olarak ünlü efsane Bulgar futbolcu Yordanov vefat etmiş 81 yaşında. Yani Türk Bulgar takımında 25'ten fazla maçı var. Meksika'da dünya şampiyonasına katılmış. İlk önce ve ikinci olarak şehit olan Türk askerlerine, görevlilerine, onlara da başsağlığı diliyorum, yakınlarına, ailelerine, onları sevenlere. И така, имаме 15 на минути за вашите въпроси. Започваме с колегите от Турция за първите 2-3 въпроса, след което ще преминем изцяло на български. Заповядайте, колеги. İlk olarak Türk katılımcılardan sorularını bekliyoruz Türk gazetecilerin. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Tabii bu eleme turları çok iddialı maçlara sahne oluyor gerçi ama ilk maçta aldıkları mağlubiyetin ardından bu maça nasıl bir motivasyonla çıkacaklar? Şimdi ilk önce Bulgar demediniz mi? Önce Türk. Şimdi Bulgarca'ya kazanmışsınız. Bir daha tekrarlar mısınız? Ben Bulgarca'ya... İlk maçta aldıkları mağlubiyetin ardından bu maça nasıl bir motivasyonla hazırlandılar? Значи, след загубата в първия матч, с каква мотивация се подготвихте за този матч специално? Загубата приехме много тежко. Добър вечер и от мен. Съболезнования загиналите, съболезнования и за брат Стоян, който ми беше и треньор в моето изграждане като футболист. Тежко приехме загубата. Аз за първи път като треньор получавам и 6 гола от противник. Сме играли с много силни противници. Надявам се да сме се възстановили от тази загуба. Разговарял съм много с играчите относно резултата. Но както казах и след матча, трябва да търсиме положителното. Положителното беше играта през първото по време, което трябва и се стараем да направим 90 минути, а не само на полувреме. Ben de ilk olarak bu şehit olan askerlere, görevlilere, onların yakınlarına, ailelerine, onları sevenlere başsağlığı dilemek istiyorum. İkinci olarak biz bu mağlubiyeti çok ağır yaşadık. Şimdi ancak diyor bu travmayı aşmış olmamız gerekiyor ve yarın da bunu göstermek istiyoruz. Други въпроси? Hoş geldiniz öncelikle. Tabii ki yarın için ilk maçta farklı olarak neler yapmayı planlıyorsunuz? Oyun anlayışınızda bir değişiklik olacak mı? Ve bir de takımda sakatlı bulunan oyuncu var mı şu an için? Сега още веднъж добре дошли. Какво по-точно смятате да правите? Има ли сте много така футболисти, които не са били във форма или как осакатени? Значи, контузини. Доколкото знаем. Да, имаме проблем с контузини състезатели, които бяха важна част от предишните два матча. За никой треньор не е окей да му отпаднат състезатели поради една или друга причина, но сме сигурни, че тези, които ще бъдат на техните места, ще се представят достойно, ще ги заменят достойно. Gerçekten de
böyle bir sakatlanan futbolcumuz var. Ancak onların yerine aldıklarımız futbolcular sanıyorum ki yarın iyi bir performans göstereceklerinden eminim. Onların yerine aldıklarımız futbolcular. Други въпроси от турските колеги дали има? Türk gazeteden başka sorular var mı? Мерси. Продължаваме на български. 24 часа, Bulgar после БНТ. gazeteyle devam ediyoruz. Господин Димитров, здравейте. Първо да ви пожелая успех на вас и на целия отбор и утре и срещу Грузия. Благодаря. Въпросът ми е следния. През тези почти 5 дни, в които бяхте на лагер, върху какво повече наблегнахте? Върху тактики и анализ или върху това, което вие обяснявате, че не е основен проблем, а именно психиката на футболистите? Ами върху двете неща. И върху двете неща работиме. Пак казвам, разговаряхме много с играчите и тези, които бяха взели участие в матча с Турция, и тези, които така наречените нови състезатели, да дъхнем увереност и не само. Ние трябва да изградим един много добър колектив на терена и извън него, в който аз винаги съм смятал, че работата в един отбор трябва да бъде като в едно семейство. Сплотени, заедно, задружни, защото само така ние можем да вървиме напред и да излезем от трудното положение, в което се намираме в момента. БНТ. Господин Димитров, къде са насочени целите ви за следващите два мача в подкрепа на неговия въпрос? Към резултат, към игра, към повече настроение, към нови хора? И към края в един въпрос, точно преди една година вкара първия си гол. Мисля, че на 15 ноември с Люксембург. Усещаш ли някаква така добра поличба, че си тук отново и че утре може би ще си на игрището? Ами какво да кажа? Преди една година първия ми гол за националния отбор. Надявам се утре да постигнем и добър резултат, и добра игра. В футбола според мен има качество. Въпросът е така да излезнем от това трудно положение, в което се намираме, защото дори и малко да поиграем добре, като резултатите са толкова лоши, най-вече се гледа резултата. Затова се надявам и утре да постигнем хубав резултат и ако мога и да вкарам и гол. Разбира се, че в професионален футбол, каквото и да си говорим, си играем за резултати. Не искаме да спреме тази серия от негативни резултати. Искаме отбора да спре да губи. Спре ли да губи, ще се почне да печели и да се научи да печели, а това няма как да се постигне без настроение. Днеска и това и казах на играчите, че ни очаква една страхотна атмосфера, пълен стадион, 45-50 хиляди човека и те трябва просто да се забавляват. Защото говорим за един спорт, да, отговорността е наша, но и с тази отговорност все пак трябва и да се забавляваме, да има настроение. Дарик. Към Анди Краев ми е въпроса. Ясно е, че никой футболист не обича да губи, особено с сериозни резултати, както се случи в тези квалификации, въпреки силата на съперниците. Може ли да се каже, че така имате някаква липса на увереност? Усеща ли се нещо такова? Какво говорите помежду си? Как се излиза от такава ситуация, тъй като предполагам, че на клубно ниво рядко ви се случва така да падате с повечко? Ами да, така е точно това, което казах, че когато се натрупа една такава серия от вече дори не знам колко матча, аз мисля, че точно последната победа е точно миналата година, когато вкарах този гол. И със сигурност на никой не му е приятно да губи толкова. Говорим си, че трябва да даваме повече от нас. Трябва всеки да поеме някаква персонална отговорност. Така на футболен език да се сбиеме, въпреки че футбол не е вече само борба. Но не е приятно за никой, наистина. Мисля, че влияе по самочувствие и дори подсъзнателно, колкото и да не го мислиме. Затова искаме да постигнем 1, 2, 3 резултати и така да го превърнем в навик да не губим мачове.